Здравейте, скъпи кулинари! Добре дошли в нашия канал! Аз съм Тодор. Днес ще приготвя лесни и вкусни гювичета без месо. Ето и необходимите продукти. 300 грама домати от консерва, 150 грама натрошено краве сирене, гъби, една гъба е това, около 100 грама някъде, нарязана на ситно, една червена и една зелена чушка, нарязани на жуленчета, един морков, нарязан на тънки шайби, една глава лук, нарязана на полумесеци, два картофа, обелени и нарязани на купчета, 2 скелетки чесън на тънки филийки, 3 яйца, сол, черен пипер, червен пипер, чубрица и орел. Сега започваме с приготвянето. Много бързо стават тези гювичета. Взимаме една голяма купа и в нея сипваме гъбите, червената и зелената чушка, лука и моркова и нарязания на филийки чесън. Сега вкусаваме сол, черен пипер, червен пипер, и чубрица. Слагаме малко олио и разбъркваме да се смеси всичко добре. Намачкваме зеленчуците, за да може да се овкусят хубаво. Сега започваме да подреждаме нашите гювичета. На дъното на всяко гювиче слагаме от доматите. Разпределяме по-равно. След това разпределяме картофите. Отгоре слагаме от овкусените зеленчуци. Притискаме хубаво. Най-отгоре разпределяме сиренето, слагаме капаците на гювичетата и ги мушкаме във фурната. В незагрята фурна ги слагаме, включваме на 180 градуса и печем 90 минути. По-късно, току-що изкарах гювичетата. Чудни. Сега остава само да сложим по едно яйце и да ги върнем във фурната за 5 минути още, да се запече леко яйцето. Гювичетата са ни напълно готови, вижте колко са апетитни,
ухаят невероятно. Сега пръсваме с ситно нарязан пресен магданоз и сме напълно готови. Това, приятели, е моето предложение за днес. А вие не забравяйте да се абонирате за нашия канал, да харесвате, споделяте и коментирате. Така адски много ни помагате, за което ви благодарим. Пожелавам ви хубав и успешен ден. Довиждане и до нови срещи!